здравейте, уважаеми зрители на Пловдивската телевизия. Вие гледате Открито студио. Аз съм Диана Бикова. Днес в предаването съм поканила господин Боян Бойкински. Здравейте, господин Бойкински. Здравейте. С господин Бойкински ще говорим по една много, мисля, актуална тема. Тя от време на време така излиза на преден план. Темата за неизплатените заплати на работниците. Миналата седмица така малко се пошумя по-сериозно в София по тази тема. Ние днес ще си говорим на пловдивска тема какво е положението. Получавали ли сте, имате ли информация за такъв проблем първо? Да ви питам за неизплатени заплати в Пловдив, град Пловдив и Пловдивска област. Смея да твърдя, че този проблем далеч не е периодичен, а той е, за съжаление, постоянен. Просто периодично, с оглед конюнктурата в страната, той се повдига. Сега се повдига с оглед на новосформиращия се парламент. Що се отнася до неизплатените заплати, мисля, че е редно тук да бъде включен и да бъде разширен въпросът, като се говори не само за неизплатени заплати, а също така и за неизплатени обезщетения. Защото освен неизплатени задължения, има и неизплащане на обезщетения, и то доста сериозни суми. Като, например, неизплащане на обезщетенията при пенсиониране. Тези заплати, които се плащат на основание член 222, алинея 3 от Кодекса на труда, при придобиване на право на пенсия за осигурителен стаж и възраст от страна на работниците и служителите, респективно 2 и 6 заплати, както са по Кодекса на труда. Такива случаи има и винаги е имало, и най-вероятно, за съжаление, и за напред ще ги има. Като това, което се наблюдава, е, че говоря по данни на инспекцията, на дирекция инспекция по труда Пловдив, че този процент на неизплащане на трудовите възнаграждения, говорейки за регион Пловдив, по статистика намалява. Това обаче не бива да ни успокоява. Говорейки за неизплащането на възнагражденията и респективно обезщетенията, може да се говори за тенденция по-скоро в частния сектор, тъй като съвсем еднократни и спорадични са случаите, когато говорим за сферата на образованието или за сферата на държавното управление. Тоест, по-скоро тези случаи са в, така да го кажем, частния сектор. Да. Така че това е, което може да се каже по този въпрос, но пак казвам, далеч този въпрос не е периодичен, тъй като хората периодично го усещат. Излиза в публичното пространство. Да, това ми беше мисълта. Да. Вие при вас в КНСБ получавали ли сте официално сигнали за такива случаи и какво правите, когато има такъв случай? Смея да твърдя, че почти няма такива сигнали за неизплащане на трудови възнаграждения или обезщетения от страна на синдикални членове. Тоест там, където има синдикални организации, предприятия, държавни учреждения или частни фирми, с някои минимални еднократни случаи, в повечето случаи тези сигнали, които постъпват при нас в регионалния съвет на КНСБ Пловдив, са от страна на работещи в частния сектор. И даже, които не са синдикални членове. Където няма синдикална организация. И веднага мога да дам един пример. Младо момиче, без име. Без име, разбира се. Младо момиче, което работи в така актуалната напоследък аутсорсинг фирма, говоря за регион Пловдив, която не е получила своето обезщетение по член 222, алинея 1, а именно възможността, след като бъде съкратена в щата и ако не си намери работа в едномесечен срок след прекратяване на трудовото и правоотношение, работодателят ти дължи обезщетение в размер на едно брутно трудово възнаграждение. За съжаление обаче, след като направихме справката в търговския регистър за това какво представлява фирмата, фирмата се оказа, че има, мисля, че беше 10 лева капитал. И от тук идва и другия въпрос, който президента на КНСБ повдигна, а именно трябва да се прекрати тази порочна практика
да се формират, да се създават търговски дружества, като например ООД или ЕООД, чийто капитал търговския закон позволява да бъде в размер на дори 2 лева. Минимум е 2 лева, да. И сами разбирате, че едно лице учредява търговско дружество с 2 лева, наема работници, те свършват определена работа, не им плаща заплата. И няма откъде да се възстанови, да се вземат. И точно този беше случай, че аз и казах, добре, ние ще направим всичко, което трябва, работодателят ще бъде осъден. На база на съдебното решение ще бъде издаден изпълнителен лист. И от тук нататък ти кой ще съдиш? Фирмата с 2 лева капитал. Ето за това става въпрос. Когато се предлагат промени, а те от КНСБ се предлагат периодично, както и към настоящия момент, предложенията на КНСБ са за множество нормативни изменения. Именно за това да не се стига до тези случаи. Цял пакет промени се предвиждат. Тъй като практиката ни показва, че твърде големи са злоупотребите с трудовите възнаграждения и неизплащането им от страна на работодателя спрямо работника и служителя. И като по-слабата страна, каквато е работника и служителя, той винаги остава ощетен. Господин Бойкински, искате да ми кажете, че трябва задължително да бъдем членове на някаква синдикална организация, независимо дали на КНСБ член или на друга альтернативна организация, за да бъдат защитени нашите права като наемници. Така ли да ви разбирам? Значи това е, в крайна сметка, синдикалното членство е въпрос на доброволно точно решение. Точно така, да. Аз просто казвам статистиката, че там, където има синдикална организация, в почти всички случаи няма такива проблеми. И в почти пълна степен сигналите и хората, които идват при нас, точно в тази връзка с неизплатени трудови възнаграждения и обезщетения, са несиндикални членове. Имаше един единствен пример, поне аз си спомням, преди 2 или 3 години, може би, на един служител, който беше служител на Селскостопанска академия, така да го кажем най-общо, без да споменаваме института. И поради системното недофинансиране бяха забавени въпросните обезщетения при пенсиониране. Те бяха доста повече от 6 заплати. Но този въпрос също бе решен. Но когато няма представителство пред работодателя на работниците и служителите и всеки трябва да отива и да защитава своите права пред работодателя самостоятелно, сами разбирате, че нещата малко по-трудно се случват. Не казвам, че това е гаранция, но по-малка е вероятността да не бъдат изплатени обезщетенията или заплатите. Добре, каква е ролята на колективния трудов договор? Точно тази ли да бъдат, ако има синдикална организация в някакво определено предприятие, говорим така по-голямо, с по-голям мащаб, и като има колективен трудов договор, тогава са защитени повече правата на хората на наемния труд, така ли? Един от основните, ако не и може би основният инструмент на синдиката е именно колективният трудов договор. Той е регламентиран в Кодекса на труда и той дава възможност на синдикалните членове, като държа да отбележа, че могат да се ползват от колективния трудов договор не само синдикалните членове, а и присъединили се. Т.е. ако някой не желае да бъде синдикален член, поради лични или поради някакви други причини, той също може да ползва договореностите на колективния трудов договор или на част от договореностите, без да е синдикален член, като ползва присъединителна вноска. А що се отнася до смисъла на колективния трудов договор, той, както казах, е базиран на Кодекса на труда. Именно Кодекса на труда дава възможност при съгласие между синдикат и работодател за постигане на по-високи размери на обезщетенията, при пенсиониране, на всички видове всъщност обезщетения, на по-високи размери, на платения годишен отпуск, на различните видове отпуск, да не ги споменавам сега, мисля, че не е необходимо, както и синдикална защита, един от основните инструменти на синдиката, който обаче не може да се ползва от присъединилите си, а именно когато работодател реши да
съкрати един работник или служител, да кажем на основание съкращение в щата или намаляване обема на работата, ако този човек е синдикален член, работодателят може да го съкрати единствено и само в случаите, когато има предварително писмено съгласие от страна на синдиката. Ако такова съгласие няма разписано черно на бяло, работодателят въпреки всичко може пак да го уволни, но почти автоматично, ако няма такова съгласие, както и съгласие от инспекцията по труда в други случаи, съда, при евентуално обжалване, разбира се, съда ще го върне, както каза Кодекс на труда, без да разглежда трудовия спор по същество. Разбрах. Имаме зрител на телефона, включваме го сега. Ало, здравейте, слушаме ви. Ало. Здравейте. Здравейте. Аз искам да попитам господина, аз ли нещо не съм разбрала или медиите са ме подвели? Обикновено виждам хора с неизплатени заплати в големи отрасли на рудодобива, на различни енергийни, като тези в ТЕЦ Марица Изток, енергийни големи предприятия. И там не се изплащат заплати с години. Хората излизат, стъчкуват, затварят цели отрасли, затова, защото не са за тях нищо не казват. И вие говорите за някакви дребни фирми с 2 лева уставен капитал, което направо ми звучи като да не ползвам определението. Ами аз, госпожо, ще ви прекъсна. На истинския проблем. Госпожо, ще ви прекъсна. Ние говорим за ситуацията. Затвори нашата зрителка. Ние говорим за проблемите на територията на Пловдив и Пловдивска област. Не говорим за такива големи предприятия, които нямаме на територията на областта, точно доколкото това ми е известно. Точно това ще да кажа. Нито рудодобив имаме, нито ТЕЦ Марица Изток 3, 2 и така нататък. Те се намират на територията на област Стара Загора. Да. Рудодобив е област Смолен, а доколкото знам коментара, и поне аз съм председател на КНСБ Пловдив и се намираме в Пловдивска обществена телевизия. Да, за Пловдив говорим. Така че аз няма как да коментирам въпроса с неизплатените трудови възнаграждения на други области. Чисто териториално чисто говорим. Териториално. Ние информативно четем и знаем за какво става въпрос, но все пак не можем да го коментираме, тъй като извън нашия географски обхват, ако така мога да се изразя. Пакета предложения, който беше внесен от националния омбудсман Майя Манолова и президента на КНСБ Пламен Димитров миналата седмица, мисля, съдържа идеи за промени в 7 закона, т.е. един пакет. Смятате ли, че ако наистина се направят тези промени, аз ще си позволя да прочита кои са. Кодекс на труда, граждански процесуален кодекс, търговски закон, законът за гарантиране на вземанията, законът за особените налози, законът за задълженията и договорите и законът за обществените поръчки. Та, ако се направят тези промени, смятате ли, че по някакъв начин ще се подобри ситуацията, най-общо казано? Как ще се отрази? Може би трябва да започна от на самото начало. Тези предложения за промени са предлагани многократно през различни периоди от времето. Сега отново те се предлагат, разбира се, допълнени, така че докато се стигне до реално изменение на законови и подзаконови нормативни актове, най-вероятно ще мине доста време. Така че поне един мандат. Надявам се да е през този мандат, ако той е 4 годишен. Но надявам се това нещо да се случи. Едва ли, ако в цялата си пълнота на тези предложения всичко това бъде прието и придобие една законова форма, едва ли всичко ще се реши. Всички проблеми на работниците и служителите ще се решат. Но поне в някаква степен би следвало това нещо да бъде решено. Тъй като ще се съгласите, че трябва да бъде прекратена практиката определени добросъвестни работодатели да създават фирми, да развиват някаква търговска дейност, както споменахме преди малко, да не плащат системно трудови възнаграждения, след което, айде да дадем един друг пример,
те прехвърлят собствеността на търговското дружество на малоимотни... Малоимотни, безимотни, неграмотни и така нататък. Точно така. Така че това е едно от предложенията, когато фирмата, търговското дружество има определени задължения, тя да няма право да прехвърля своето имущество. Друго предложение, което вие цитирахте тук, е това фирма, търговско дружество, което има задължения и то системни неизплащания на трудови възнаграждения или обещания към своите работници и служители, да няма право да участва в процедури за възлагане на обществени поръчки, тъй като съгласете се, че не е нормално работодатели, които имат колосални задължения към своите работници и служители да бъдат на равна нога кандидатстващи с изрядните работодатели. Така че това е може би един от другите стимули, които... Това е един лост, който може да регламентира, да направи, да постави правила. Естествено, за да се стимулират добросъвестните работодатели, не трябва да се спре в крайна сметка тази порочна практика, работниците и служителите просто да бъдат използвани като безплатна работна ръка или както беше казано, робовладелство в 21 модерно, век. Модерно робство беше. Модерно робство. Този термин всъщност така тръгна от един скандален случай с шивашките фирми. Имате ли вие сигнали какво е положението в шивашките фирми в нашата област? Ами тъй като ми казахте, че не трябва да казвам имена. Без имена, В Пловдив имаме синдикални организации в две шивашки фирми. Няма да излизам извън територията на град Пловдив, тъй като може да кажем и за Асеновград и така нататък. Но в двете шивашки фирми, в които работят общо над 500 шивачки, има сключен колективен трудов договор, кодекса на труда се спазва. За съжаление обаче, като навсякъде в този сектор, а именно леката индустрия, възнагражденията, въпреки нашите усилия, не са това, което, не, това, което се желае. И може би заради това един от от секторите, а именно леката промишленост, в които текучеството на работната ръка е най-силно, е именно той. Но това е ситуацията. Това е финансовата ситуация в този сектор. Да. Твърди се, че в сектора, шивашкия сектор, не знам за тези две фирми, за които вие говорите, дали е така. Първо се работи на ненормиран работен ден, 18 часа, няма събота, няма неделя, много ниско заплащане за определена операция, са някакви броени стотинки. Има една доста голяма фирма на територията на община Пловдив с 4-цифрен брой работници и служители, където нещата са точно така, както вие ги описвате. За съжаление. Добре, работодателските организации обаче се обявиха категорично против този пакет от промени, които предлага Пламен Димитров и Майя Манолова. Вероятно сте запознат. Сигурно съм запознат. И това е напълно нормална реакция на работодателските организации. Тя, между впрочем, подобна беше реакцията на работодателските организации и в случаите, в които се споменаваше какъв е плана за нарастване на минималната работна заплата. Да. Говорейки за 380, говорейки за 420, 460 и още преди време, същите тези работодателски организации предричаха едва ли не апокалипсис, ако минималната работна заплата за страната стане 400 и. Както се вижда, не само, че не стана, напротив, тенденциите са за увеличаване, макар и не в тази степен, в която ни желаем. Не с такова темпо, разбира се. Така че напълно нормална е реакцията на работодателските организации, но съгласете се, че няма как да се съгласим, връщайки се на темата за неизплатените трудови възнаграждения, няма как да се съгласим в член 136 от Закона за задълженията и договорите,
работодателите като кредитори, в случая на работниците и служители, в случая като кредитори на работодателите, да бъдат поставени на, мисля, че беше на предпоследно място. Да. Което сами разбирате, че за пореден път, чисто нормативно, работниците и служителите се поставят в неизгодна позиция. Това именно и другото предложение на КНСБ. Реда на работниците и служителите да бъде на първо място. Тъй като съгласете се, че не е честно всички институции, банки и така нататък всички да са пред работниците и служителите. Да, а той работник, ако има примерно кредити и става една... Така. Добре, работодателите казват, че ако се премести вземанията на работниците на първо място сред привилегированите кредитори, това на практика заплашва да торпилира устойчивостта на банковата система. Цитирам дословно от една декларация получихме от работодателските организации. Явно за работодателските организации по-важна е устойчивостта на банковата система, отколкото благосъстоянието на техните работници и служители. Това е извода, с който мога да направя, с който няма как да се съглася. Имало риск от влошаване на условията за правене на бизнес, какво друго? Не харесват термина модерно робство, тъй като те казват определени нарушения в трудовото законодателство, ако се наричат с термина модерно робство, по този начин се демонизира и стигматизира цялата общност на предприемачите в България. Аз съм далеч от това, че всички работодатели са, са подобни или точно такива. Напротив, има доста работодатели, и то на територията на община Пловдив, които са далеч по-коректни, сериозни и нормативните разпоредби се спазват, говоря и за предприятия, в които няма синдикални организации. Така че с оглед на коректността трябва да се каже, че не е точно правилно, че всички работодатели са такива. Но има немалък процент от работодателите, които... Добре, аз, ако мога аз да задам един въпрос, макар и риторичен, как, с какъв термин да използваме тези работодатели, които карат работниците и служителите си 7 дни в седмицата понякога да работят, и то далеч не на нормативно определеното работно време, и въпреки, че те работят и полагат дори извънреден труд, който по принцип по кодекса на труда е забранен, и пак по кодекса на труда има определени размери на заплащането на този извънреден труд. Нито се заплаща извънреден труд, нито се заплаща работа на смени, нито се заплаща нощен труд и така нататък. Господин Бойкински, има случаи, мисля, в които точно това не е се заплаща. Има случаи, в които не се заплаща редовен труд. Вие ми говорите за извънреден, нощен, по празници. И тогава, ако смятате, ако работодателите смятат, че това не е правилен термин, бих казала, че ще проистече голям така диспут, ако се срещнат на едно място, ако се съберат на дискусия синдикатите с работодателските крайно организации. Време е да излезем от формата на дискусиите, тъй като работещите и в този момент, които полагат своя труд, най-добре знаят при какви условия да го полагат, така че да дискутираме, да се убеждаваме в нещо, което е очевидно за всички, мисля, че няма нужда. Абсолютно няма нужда. Добре, напоследък, макар и не толкова често, в публичното пространство се употребява един друг термин – работещи бедни. Икономисти обаче твърдят, че няма такъв проблем, тъй като така е имало възход на икономиката и конкретно Пловдив, нали? Да си погледнем в нашата къщичка, имаме много стабилен бизнес, добър бизнес климат. Защо е това противоречие според вас? От една страна цитирах едно изследване на Икономическия институт на КНСБ, не знам точно ли го казах. Института за социални... институт за социални и синдикални... Така, от друга страна пък икономисти, които са независими, не са синдикални. Тъй като коментираме община Пловдив, аз смятам да се спра на данните на община Пловдив. По данни на Националния статистически институт към месец декември 2016 година, средната работна заплата за Пловдив е 8
881 лева. Тук обаче трябва да се спомене, тъй като говорейки средна работна заплата, хората си мислят, ма кой получава 881 лева. Трябва да се спомене, че това е брутното, средното брутно трудово възнаграждение, не е чистата работна заплата. Говорейки за община Пловдив, тъй като периодично следим какво се случва на територията на община Пловдив, през месец март 2015 година имахме такава конференция във връзка с честването на 25 години на профсъюза. Имахме такава конференция в Градския дом на културата, на която бяха поканени всички местни институции. И там стана въпрос за това, че Пловдив към онзи момент по нива на заплащане се намира на пето място в страната. Към настоящия момент Пловдив вече е на шесто място, не е на второ. Така че това, че тук има, както е видно, множество предприятия, макар че ако трябва да бъдем коректни, тези предприятия не са на територията, в по-голямата си част на територията на Пловдив, а на общините Марица и Раковски. Родопи. Да. По-скоро на Марица и Раковски и отчасти на съседните, и Родопи, и Куклен има, но те са в по-малка степен. Това, че има множество чужди страни в по-голямата си част инвестиции, не допринася за повишаването на трудовите възнаграждения на местното население с оглед нивата на национално ниво. И това е най-точният показател. 2015 година сме на пето място, а сега сме на шесто място. Така че това не е гаранция, че наличието на инвестиции ще повиши доходите. Аз говоря с статистически данни. Да, разбрах ви. Преди да започнем разговора, ви споделих за един случай. Преди няколко месеца имах едно предаване на тема за това, че определени сектори изпитват нужда от кадри. И се обади по телефона наша зрителка, която сподели, че нейна близка е започнала работа в едно предприятие на изпитателен срок, 6 месеца е работила, след което нито договорът е бил подновен, нито и е било заплатено. Имате ли при вас в КНСБ сигнали за такива случаи и какво следва да се направи от страна на работника? Говорейки за този случай, сега се сещам, че миналата седмица имаше такъв случай. Говорейки за работата при срок за изпитване, може би трябва да се, ще е полезно и за зрителите, да се даде разяснение. Срокът за изпитване е регламентиран в член 70 и 71 от Кодекса на труда. Срокът за изпитване може да бъде изключен както за срочен трудов договор, така и за постоянен трудов договор. През този срок, който, както казва закона, може да бъде до 6 месеца, т.е. може да бъде 1, 2 и 3 месеца. По преценка на работодателя, естествено. В повечето случаи, да не кажа в почти всички случаи, през този период от 6 месеца, работодателят, ако е уговорено в полза на работодателя, разбира се, защото може да бъде уговорено и в полза на двете страни или само в полза на работника, ако е уговорено в полза на работодателя, през този период от 6 месеца работника или служителя може да му бъде прекратено трудовото правоотношение без предизвестие, без мотиви, без предизвестие, без мотиви, единствено и само с документ за това, че трудовото му правоотношение се прекратява. Но иначе през този период, през който той е работил 1, 2, 3 месеца или 6 месеца, му се дължи естествено трудово възнаграждение. Става въпрос за това, че точно през този период от време работодателя, пак казвам, ако е говорено в негова полза, може да прекрати едностранно този договор. Разбира се, след като изтече 6-месечния срок, от следващия ден, да кажем, ако е подписан постоянен трудов договор, на първия ден след 6-тия месец трудовия договор става постоянен и тогава вече самото прекратяване на трудовия договор става
по-различен начин, а именно чрез спазване на определена процедура. Но през този 6-месечен срок, докато той изтече, работникът, ако са оговорени така сроковете, работникът е уязвим напълно. Напълно уязвим. И казвам, това е регламентирано в закона, това не е нещо, някаква приумица на работодателя или някакво нарушение на закона. Срок за изпитване и срок, срочен договор са две различни неща. Говорим за... Давам един пример. Може да бъде сключен срочен трудов договор за размер до 3 години, като примерно може да бъде сключен срочен трудов договор за определен срок на основание член 68, алинея 1.1, за срок от 3 години с 6-месечен изпитателен срок. Тоест 6-месечен изпитателен срок изтича, започва да тече срочният трудов договор, той всъщност вече е започнал, но минава 6-месечен изпитателен срок и на третата година трудовият договор изтича поради приключване на определения срок. Така че това са две коренно различни неща. Да. Исках да кажа, че в срочния договор може да има срок за изпитване. Може да има, да. Може и да няма. И вече според зависи от, да, от решението от на решението. Добре. Нека да се върнем на основната ни тема, не изплащането на заплатите. Скоро се срещнах, така ще споделя един пример, с познат, който от дълги години живее в Канада, който много рядко през последните тези 20 години си е идвал в България. И първото нещо, което ме попита, каза, ама чувам, разбирам, нали, и други негови познати му казват, че в България проблема с неизплатените заплати е много сериозен. Имало случаи, в които забавяне на месец, два, три, че и повече. И казва така, в Канада такова нещо не може да се случи. Първото, което е, там заплащането е седмично. И ако едната седмица не се плати, на следващата седмица просто този работник-служител няма да отиде на работа и съответно проистичат някакви други действия. Възможно ли е това да се случи и у нас? То не само, че е възможно, то е регламентирано в закона. Обаче? Обаче действителността при нас е малко по-различна. Ще започна от нормативната уредба, ще мина през практиката. Така. Случаите на неизплащане на трудово възнаграждение, работникът или служителят по своя инициатива може да прекрати своето трудово правоотношение. И то без предизвестие. За сведения на вашите зрители, член 327.2. Т.е. на втория месец, след като работникът не получи своето възнаграждение, той може да прекрати своето възнаграждение, както казвате вие, просто да не се яви на работа, след като официално с входящ номер депозира своето заявление за напускане. Оттам нататък, ако той желае, най-вероятно ще желае, той може да търси по съдебен ред своите неизплатени трудови възнаграждения. Като тук законодателят е помислил за работника или служителя, като важно е да се отбележи, че за разлика от всички останали дела, при трудовите дела държавни такси, които да заплаща работника или служителя, за да започне такъв съдебен процес, не се дължат. Малко по-различно обаче стоят нещата в нашата страна, тъй като конюнктурата, сами разбирате, е по-различна. Работникът или служителят, дори при неплащане на 1, 2 или 3 месеца, поне моето наблюдение е такова, е, че за съжаление българският работник е изключително толерантен, изключително търпелив, недопустимо търпелив. Той не е свикнал да търси своите права. Защото всеки един трябва да знае своите права, или ако не ги знае, а то не е нужно всеки да знае, може да попита какви са неговите права и да си ги отстоява. Но след като има такава чисто нормативна възможност и след като 1, 2, 3, 6 месеца не получаваш заплатата си, и ти самият ти, защото ти си лично засегнат, и самият ти нищо не правиш и не си търсиш своите права, няма кой да дойде. Добре, ама има случаи, в които се получава такова отсрочка във времето заради частично плащане на,
на възнаграждения. Да, и всеки месец, както се казва, се надява, нали, човека, аз ще си получа парите и така, така. Аз в повечето случаи говоря за случаите за пълно неплащане. А иначе да, по закон е регламентирано, че 60% минимум от трудовото възнаграждение трябва да бъде платено на работника или служителя. Но мисля, че и това нещо, ако работниците решат да правят нещо, не би следвало да, това да бъде търпяно повече от 1, 2, 3 месеца, тъй като доста са случаите, в които говорим за неизплащане на трудови възнаграждения за повече от половин година. Сега, като казахте 60%, в тези промени, които така са депозирани в 44-то Народно събрание, което едва-едва започва да работи. Така иска се Майя Манолова, омбудсманът, е сезирала Конституционния съд с искане за установяване на противоконституционност, сложна дума, да, на член 245 алинея 1 от Кодекса на труда, който задължава работодателите при финансови затруднения да изплащат на своите работници до 60% от дължимите възнаграждения. Това дали ще мине или всъщност той Конституционния съд трябва да се произнесе по този въпрос? Ако стана Конституционен съдия, да, тогава мога да ви отговоря. Добре, обаче тази разпоредба, според Майя Манолова, съдържа вътрешно противоречие, защото работникът бива ощетен от своя работодател, тъй като си изпълнява задълженията на 100%, а му се гарантират едва 60% от неговата заплата. Нали? Именно, това е противоречие. Това точно така, абсолютно противоречие. Именно заради това е целият този пакет от мерки, който се предлага от синдиката, който, както отново повтарям, не вярвам да 100% да реши проблемите на работещите, но това е стъпка, смея да твърдя, в правилната посока и напълно логично е реакцията на работодателите, които да се противопоставят категорично на тези промени, които смея да твърдя, а и смея да твърдя, ще ме подкрепят и вашите зрители, че са в полза единствено и само на работниците, тъй като достатъчно десетилетия минаха, в които работниците и служителите бяха абсолютно безправни, лъгани и ощетявани. Да, много, много добре го казахте. Добре, благодаря ви, господин Бойкински, за това интервю. Уважаеми зрители, това беше всичко в днешното Открито студио. Ще се видим отново. До нови срещи!